на камерата ни сега ще попадне фитнес-инструкторът Християна Парова. Тя е истинска сензация в социалните мрежи, където има над 100 000 последователи и в началото на пандемията запали мнозина с 40-дневно предизвикателство за постигане на топ форма от дома. Сега отново предизвиква дамите. Как и с какво? Виктория Бояджиева е с Хриси. Здравейте, момичета! Добро утро! Дома на Хриси. Намираме се в хола и където пием кафе. Тя ще ни разкаже сега за новото си предизвикателство, което е именно за 20 дни да стегнем талия. Хриси, добро утро! Как се случва това? Добро утро! Добро утро и благодаря за поканата. За мен е удоволствие да си в дома ми. Нищо, че не съм явно добри домакини, щом стоим на земята. Точно тук, за да можем да покажем по колко, да, дни, по колко време, да речем, трябва човек да тренира на ден, за да стегне талия. Значи, тази година предизвикателството беше много по-различно от миналата година. Реших да направя нещо наистина много целенасочено, специално към дамите. Миналата година тази включително се включиха и мъже, но реших така да направя фокуса повече за жените към една проблемна област, а именно талията. Защото смятам, че тренировките за останалата част на тялото са изключително много. Много колеги показват в световен мащаб, така че реших да направим фокуса по-различен. Дали е възможно да постигнем талия и то да намалим талията за 20 дни? Трудно. Абсолютно възможно, абсолютно възможно. Много трудна област, но го доказахме с десетките клиенти, които аз даже публикувах в социалните мрежи. Те публикуваха своите резултати, за което искрено им благодаря, че ми се довериха. Че се довериха на това да им покажа техните снимки, защото голям процент от тях се притесняват. Да, имаше резултати. Имаше за 20 дена с по около 7, 8 до 9 см, даже имало резултати в областта на талията, което смятам, че е вау. Все пак това са 20 дни. Покажи ни част от тази магия. Ами тя, магията се състои от доста неща. Като концепция аз съм я описвала подробно в социалните мрежи. Значи, първо нека да кажем, че тази въпросна тренировка, която правим през деня, не отнема повече от 10-15 минути, което смятам, че е абсолютно възможно всяка една дама да намери толкова време. Разбира се, да, защото с тренировките като че ли винаги намираме оправдания. Но тук Още повече, че може да го правим вкъщи. Значи, като чисто физически, може би най-важната част от самото предизвикателство беше правенето на коремните преси. Всяка сутрин давам по два вида коремни преси, разбира се, по моите 100 повторения, които аз обичам. А доколкото знам, дишането е много важно и много ключово в тези упражнения. Дишането е много важно, ще покажем дишането. А коремните преси, всички, които съм снимала, те могат да ги намерят в социалните ми мрежи. Всичко е запаметено, може още сега да го започнат. Сутрин задължително на гладно, обаче да уточним, се правят и коремните преси, и дихателните упражнения. Много важно, аз няма да покажа всичките коремни преси, защото те са много. Много е важно за тези, които стартират, въпреки че съм го обяснила, отново да обясня. Правенето на коремните преси се случва с изключително свит горен торс. Тоест, слягайки на пода или, примерно, бъдейки изправени, трябва да сме много прибрани. Тоест, гърба да е максимално отлепен от пода, таза да е хубаво залепен, кръста да е хубаво залепен, за да може да постигнем ето този ефект, който прибира корема и го дига нагоре. Тоест, с този ефект ние стесняваме талията. Има едни коремни преси или повечето дами, както ги правят, ето така, ето ти сама можеш да видиш, че визуално ние така разширяваме талията. Тоест, когато отлепим кръста от пода, талията става по-широка, т.е. ние работим за коси, коремните мускули. Оттам и визуално тя изглежда така. Т.е. всяко едно упражнение трябва да е изключително свито. А дишането? Дишането трябва, като при всяка една коремна преса, да е изключително леко, т.е. да няма такива дълбоки вдишвания, с които ние да изпълваме стомаха и коремната област с въздух. Т.е. трябва да издишаме въздуха и да правим на коремните преси изключително леко, с много малък капацитет въздух, който поемаме и издишаме. Даже може на една-две бройки тогава да поемаме въздух. И всъщност това е ключа в конкретното 20-дневно предизвикателство. Ключа, а хранителен режим преси, дали трябва да се спазва? Хранителен режим, конкретно, разбира се, за никой не съм дала. Всички бяха малко в шок, защото написах правилата за хранене, т.е. кои продукти не трябва да едем. Като в тях изключихме захарите, изключихме бялото брашно, изключихме газираното, изключихме млечните и зеленолистните. Да, спазих го така като за край, за черешката на тортата. Всички бяха много в шок. Изключих ги заради съдържанието на нитрати. Аз съм написала доста обяснително. Сега съм подготвила една статия, с която обяснявам защо не трябва да консумираме зеленолистни или не толкова често, колкото всъщност си мислим, че трябва да консумираме. А защо?
А защото първо те са твърдите зеленолистни, т.е. марулята в случая да вземем или рукулата, те са много трудно обработваеми. В последните години има проучвания, че ензима, който служи за разграждане в човешкото тяло, намаля. Още повече, че голям процент от световното население е с стомашни проблеми, гастрит, колит и така нататък. Т.е. да прави ги абсолютно, даже да не кажа, вредни за човека. Не може да обработват на другите изключително много стомаха. Остават до 2, между 2 и 3 дни в стомаха и изхвърлят се абсолютно цели. А конкретно за предизвикателството, трябва ли човек да има и своя лична програма, т.е. други упражнения да прави допълнително към тези, зависимост от това, той самия в какво състояние? И за начинаещи ли са подходящи упражненията, и за по-напреднали? Абсолютно и за начинаещи, и за напреднали са подходящи упражненията. Винаги съм казвала, че това не е достатъчно, т.е. ние имаме 20-дневно предизвикателство, едни 15 минути сутрин, които да правим нещо специално за тази област. Това в никакъв случай не трябва да изключва ежедневната ни тренировка, която се състои в тренировка на различните мускулни групи в останалата част на тялото. Които също трябва да са активни, за да може да има резултати в талията. Абсолютно също трябва да са активни. Така че да, трябва да правим и други физически упражнения. Подходящи са за дами, които са родили. Разбира се, при препоръка на лекар, защото много хора ме попитаха, възможно ли, нека преди това да се посъветват с лекар, за да започнат предизвикателството. Благодаря ти, Хриси. Всеки, който иска да види повече, може да те намери. Разбрахте, тренировките са възможни вкъщи, стига човек да има достатъчно воля и по 15 минути свободни сутрин. Благодаря за това включване, Християна Парова и Виктория Бояджиева. Нажило в Събуди се, а ето